Разкажи ни, какво е Beehive? Beehive е едно много креативно място, където ако те първо започвате своя бизнес, бихте могли максимално бързо да реализирате идеите си и наистина бихте така постигнали успех далеч по-бързо, отколкото го стартирате сами. Това са хора с организаторски опит, които ще ви помогнат наистина. Какво е ценното на това да организираш събитие в споделеното работно място? Ценното е, че има хора, на които бихте могли да се опрете. Може да почерпите идеи за елементи, които един неопитен бизнесмен наистина би пропуснал. Проектът върху който работя се нарича скоростно учене. Най-общо това е мнемотехники или техники за подобряване на паметта и динамично четене, като към тях са закрепени английски, немски, литература, история. Ни споделеното работно място с други места, конферентни зали, в които си провежда своите курсове. Тук е широко, удобно и с достатъчно техника, която бихте могли да ползвате много готово. Следователно, наистина и много средства би ви спестило, ако трябва сами да си го организирате. Ви една покана към хората от наше име. Каня всички, които те първо започват своя бизнес, да пробват да го направят тук. Със сигурност няма да сбъркат,